Здравейте, казвам се Георги Христолев, управител съм на маркетингова агенция WebDirect. Занимавам се с всичко свързано с интернет маркетинга, като основната ни дейност е конкретно имейл маркетинг. Какво да кажем друго за Жоро? Жоро има страшно много опит в провеждането на имейл маркетинг кампании, над 400 клиента, за които е работил. Те са над 5000 кампании май си провели. От 2008 година, 2009 началото, края на 2008 година работя имейл маркетинг. То е първата дейност, с която започнах. До сега, така по мои нескромни преценки, около 80% пазарен дял. Общо взето всичко, което минава на българския пазар, маркетинг чрез имейл под някаква форма е докоснато до мене. Смея да кажа, че имам наистина огромен опит. Изпълнявал съм кампания в абсолютно всички сфери на бизнеса, за банкови институции, за продажби на дребно, за автомобили, за обучения, за какво ли не наистина. Всичко, което минава лично и през мен. Отскоро вече и през останалите ни партньори, които помагат. Тъй като споменам бизнеса, няма как да не те попитам, Жоро. Наясно ли е бизнеса с възможностите, които предоставя имейл маркетинга като канал за достигане пряко до клиенти? Категорично не. Категорично не. Бизнесът все още не приема най-старият и най-ефективен модел на комуникация. Именно това е имейла. Самия факт, всички бизнес хора или поне наистина много голямата част от тях, е първото нещо, което си преглеждат сутрин, е имейла. Ние водим официална кореспонденция по имейл, търговският закон позволява сключването на договори по имейл, а ние не го възприемаме като маркетингов канал, което според мен е на практика абсурдно. Но за това фактически имаме отговорност ние, работещите маркетинг хора, че не го налагаме, че не го употребяваме. Бизнесите, които го използват, се радват на изключителна популярност, на ефективни продажби, на възможността да харчат малко, да получават много, да измерват своите резултати, тъй като имейл маркетинга е най-бързият, най-ефективният и най-измеримият канал. Той е много, много прецизен в обратната си връзка. Бидейки стар канал, бидейки и в същото време, появявайки се новите възможности и канали за комуникация, като социалните медии, като стандартните телевизия и други, имейл маркетинга умрял ли е или има бъдеще? Имейл маркетинга, преди да стане имейл, е само мейл, може би няколко хиляди години. Пощенските гълъби. Да, пощенските гълъби, хартията. И в един момент идва интернет и радостта на това да работим от където имаме възможност да работим, стига да имаме свързаност с мрежата. Не само, че не е умрял, той тържествува. Тържествува по всички нормални бизнес страни, тържествува и в България. Успяваме да продаваме все повече и по-добре. Имаме клиенти от чужбина много. Наистина нормална е комуникацията с имейл. Спрямо, така ако мога да го сравня с останалите мрежи, изисква наистина супер малко усилия, сравнено с това да поддържаш Facebook страница или пък да правиш оптимизация или пък Google канал. Имейл маркетинга е наистина много, много бърз и сравнително лесен за изпълнение, когато разбира се, имаш някакви нормални елементарни технически познания, тъй като не е много сложен като софтуерен сервис. Възвръщаемостта е изключително голяма. Да ви кажа, например, изпращането на 10 000 съобщения може струва от 13 до 100 лева. Това е изумително ниска цена само по себе си. А също време какво печелиш от толкова изпратени съобщения? Имейл? Ами, грубо казано, ако изпратиш 100 000 съобщения, можеш да очакваш около 20 000 човека да го прочитат. Съответно, съвсем нормално е да очакваш около 2000 посещения на сайта си, което като цена на клик или пък като цена на посещение е изключително ниска. Освен това, може да стане мигновено, тъй като повечето от сървърните доставчици дават изключително голяма скорост, т.е. можеш да кажеш дори важи нашата промоция само за днес, да изпратиш само днес и да изпратиш 100 000 съобщения за един час, да бъдат получени и съответно да можеш да го проконтролираш процеса.
Жоро, в края на месец ноември се очаква вие да направите една нова конференция, имейл маркетинг конференция. Разкажи ми за самата конференция и най-вече твоето участие в нея. Благодаря ти. Аз съм организатор на първата българска имейл маркетинг конференция. Темата е директни продажби чрез имейл тире демонстрация. Ще направим демонстрация на това как в действителност работи имейл маркетинга в формите непоискано съобщение, съответно в формата поискано съобщение, когато вече имаме контакт с клиента. Много ценно участие ще има от Комисия за защита на потребителите, които ще говорят за промените в Закона за защита на потребителите в сила 25 юли тази година. И конкретно за сключването на сделки от разстояние, така че всички, които работим под някаква форма търговия онлайн, е изключително полезно за нас. Алекс Попов ще говори за хипнотичното писане и как това, как думите се превръщат в левове. Ще направим демонстрация на един нов продукт, който позволява събирането на база данни, тъй като това е основен проблем при имейл маркетинга. Така че много ценна информация за бизнесите, които наистина искат да повишат продажбите си и да досвоят този канал. Благодаря ти, Жоро. Последно, кога ще се проведе и къде? Мястото е Кемпински хотел Зографски, София, 28 ноември, петък, от 9 часа е регистрацията. Билети може да се намерят на email-conference.com. Много ти благодаря. Пожелавам успех. Аз ти благодаря.